Любовта е най-силното оръжие на света. Никое оръжие не може да се сравни с силата, която има тя. Без нея съществуването е наистина трудно. Би било много полезно за нас, ако се опитаме да погледнем нещо от другата гледна точка. Опитайте се да разпознавате мъдрите цитати от празните. Пример, какво означава YOLO? You only live once. И какво като направиш нещо, което е толкова велико пред светските ти приятели? Пушиш, пиеш. И какво от това? Тези приятели остават ли за цял живот? За жалост, отговорът в повечето случаи е не. Но Бог от друга страна винаги ще е до теб, независимо дали ти го виждаш. И ето как стигнахме до същността на още един израз. Бог е винаги до теб. Няма да завърша видеото с някоя велика мъдра мисъл. С едно малко предложение за вас. Осмислите нещата, които говорите. Здравейте хора, аз съм Светлозара и ще водя видеята на Really Exciting за напред. Това беше първото ни видео. Ако ви е харесало, бихме се радвали да разберем. Може да го лайкнете. Ако нещо не ви е допаднало или не ви е харесало, бихме се радвали отново да разберем какво, за да го правим за следващите видеа.